Поздраво, Game TV и тук с Предатор днес ще рекламираме нашия сървър, направен от мен и него. IP ще има в описанието. Сървърът си е отличен, няма грам лаг, върви страхотно. Значи, за проблеми ако сървърът не работи, пишете на Skype отдолу под описанието. Това е моят Skype. Влизайте да разцепваме и ако сте редовни, може да получите SMS права. Набираме екип за спомагането на сървъра и така, значи сървърът е... Да, има малко проблеми в SMS системата, виждате, пише SMS админ и на мен, пък не трябва да сме админи. Да, това е лесна работа, нали ще го оправим. Влизайте да разцъкваме, ще даваме SMS права, ще станете админ, но трябва да сте редовни и така. Ще има IP в описанието за сървъра. Влизайте да разцъкваме. Сървърът няма грам лаг. И ако искаш малко сега да се побим. Четири-пет. Виждате, сървъра няма грам лаг, супер, върви се всичко перфектно. Сървърът е направен днес, всичко си е окей, нямаме никакви проблеми и влизайте да се забавлявате и така. Казвам отново, ще даваме права. И така. Разбира се, ако сте редовни. Да, и не лагва, заради това не лагва. Аз малко по-така играя, защото нали снимам и така. Да, това смятам да заклипа. Да, значи хора, това смятам да заклипа. Влизайте да се забавляваме. Който е редовен ще получи, нали, ранг, ще е админ и така. Значи сървърът е изцяло нов и ще правим много промени, ще правим SMS система и разни други вебсайти и така нататък. Да, хора, това смятам да е от клипа и влизате да разцъкваме. Да, харесайте клипа и чао!